Здравейте всички, това съм аз, Алекс, и това е епизод номер 2 с Fleetwood Town. Първият двубой от лигата започва, ще се изправим срещу Брадфорд Сити, които са претендент дори за титлата, не само за промоция, дори за титлата. Брадфорд са много хубав отбор, те в момента са в лига, трета лига, което си е трета лига, така ще викам, трета лига. Братфорд имат и много хубави футболисти, аз точно след това двубой отправих оферта и към един от тяхните футболисти, не е Наки Уейлс, който се сещате вие, но пак е нападател, който ми вкарва два гола в това матч, но ще видите сега. Първо, много хубава атака и гол за нас, 10-та минута с страхотен пробив на Тософала и след като успя да влезне навътре към наказателното поле, подаде на Костадин Дяков, който не се двуми, Светослав Дяков, не Костадин Дяков. Костадин Дяков е футболист на Ботев Пловдив и няма го в фифата него, но 1-0 на полувремето с гол на Светло Дяков. Тук сега Кайл Рид центрира, Джеймс Хансън, какъвто е висок, там Хауел не успя да го блокира и Джеймс Хансън отбеляза много хубаво центриране на главата му, без да скача, виждате. Джеймс Хансън много ми напомня на Питър Крауч, но много по-хубава версия. Аз Питър Крауч не го харесвам като футболист, но акси не ми допада. Тук виждате, те изравниха и малко след това тук става някакво разбъркване в наказателното поле и Джеймс Хансън отново през шпагата на централния ми защитник Ричардс ли, не знам точно как се казваше, забравих му името, но реших да оставя направо след тяхния гол, да видите какво става. Решавам аз така да направя такава атака към Гарет Еванс, към Джон Паркин. Джон Паркин веднага овладя удара на Джон Паркин и 2 на 2, 71 минута. Пое гол има в този двубой, много хубав гол на Джон Паркин, и той по принцип си е добър футболист, макар че просто на мен не ми допада, но признавам, добър футболист е. Може да ни помогне много, но тъй като не мога да го продам, единствената сделка, която мога да направя с него е да го разменя, което е много хубаво, много, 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 много хубаво нещо в фифата. И си е направо богатство да можеш да имаш такъв футболист, примерно, който е доста скъп, примерно 300 хиляди, но веднага си го купил, примерно, и да го размениш. Това си е нещо много, много яко. Хубавото, ако започнете с слаб отбор, защото аз съм си правил такива кариери, в които само симулейтвам и съм правил така, взимам много футболисти като свободни агенти и след това взимам да ги продам и правя много пари. Но затова в началото ви трябва доста пари за заплати да освободите отгоре, на това тези играчи ви помагат. Най-вероятно понякога може пък и да не ги продавате зимата, може да изкарате един сезон с тях, да ви изкарат от лига, от втора лига и тогава, нали, да ги продадете. Но тук Дженингс вкарва, не знам първото му име, 77-та минута. Между другото, това е матч за купата срещу Ковентри, които са с... тук са мисля, че в Чемпионшип, който не е слаб отбор, Ковентри са и име в английския футбол, но виждате, че нямахме никакъв шанс. Тук продадахме два футболиста, един под найем, и купихме Джейсън Макреди, който е от школата, така че 52 мисля, че беше. Няма да го използвам, но ако евентуално мога да го дам под найем, ще бъде добре. Третия двубой от епизода, който е и последен, се изправяме срещу Бъртън Албион, които изобщо не са слаб отбор. Пак казвам, тук в по-точно във всички лиги в Англия, всеки отбор може да победи всеки и не трябва да се подценя в този двубой, тъй като понякога Бигеримана, по-точно Бигеримана е с малко стамина и на полувремето почти му светло-жълто. Това с таковата с енергията и трябва да го сменям. Тоест добър мисля, че Бигеримана играе, но съм вкарал други футболисти. Да, Бигеримана играе точно така.
Но и този двубой свършва в първото полувреме, свършва в 0 време, както и второто 0-0. В лигата сме да с две равенства. Има и лоша страна, но има и добра. Едната е, че нямаме загуба, другата лоша е, че нямаме и победа, но продадахме още един футболист. Освобождават се по малко. Виждате само за какво става въпрос. Вижте сега. Тук виждате в момента склад репорта на играчите ми. Вижте с колко футболисти разполагам. До Гарет Еванс сме с титулярите. Следвате, виждате, двама, трима, четирима, пет човека, шест, седем, осем, девет. Мисля, че около 15, даже ако не повече, близо 18-19 футболиста, които изобщо не попадат в стартовете на Сторка. Говоря за... добре, някой да ги включим, чуем Стивън Гилеспи, би го включил, да. Но другите просто безполезни, няма да ги използвам и се опитвам да се отърва от тях. Не става, не мога да ги освободя от контракти, което е лошо, но просто такъв е живота. Благодаря, че гледахте. Ако ви е харесал клипа, харесайте, коментирайте, абонирайте се. Предлагайте пак играчи и ще се видим в следващия епизод.